Махни тази камера. Махни тази камера, ти кажа. Това е съдебен спор, господин. Съм дошъл да правя скандали. Загубихме багажа. Кой ще ми даде гащи? Кой ще ми даде чорапи? Всичко снимат иначе, всичко Абе, снимат. твоите наднички там ли са? Хули, шпека там ли? Шпека е там! Шпека. Значи, извода е, че от тази ситуация всички пострадахме. Най-много Балкан Драйв. Хора, аз нямам статив. Той няма наденица. Ти какво нямаш? Щастливо гадже. Това е много лошо. А вие какво нямате? Гащи. Аз нямам гаща, чорапа нямам, нямам пижама, нямам. Пижами има, защото Милфи е тук. Прядох пижамите. Милена, чувал съм, че тези пижами били много яки и можело и на дискотека да се ходи с тях. What's your opinion about this problem? This is the Polish version of Barbie. Yeah! Yes. No, definitely Now we can see. I'm not sure Yeah. about the color. We can take her and shoot her in our reality in Balkan Drive. Окей, Then When? I don't have time. you don't have time? Yeah, I'm You busy. will always have time for good reality